искала да предложа за временния образ на България да се върне малко върху същността на въпроса, който мисля, че ни е събрал тази вечер. Това е каква е тази практическа или най-вече юридическа невъзможност към този момент децата да са в училище? Защо от 2000 деца, за които говорим, има около по-малко от 70 деца в училище? Като за начало, Законът за убежището и бежанците в момента реално погледнато не позволява включването на децата в образователната система. Защото члена, на чието основание съществуваше наредбата, извинявам се, че сега ще се влем в една малко по-юридизирана история, но тя е много важна, за да разберем чисто прагматично къде е проблема. Тоест, членът, на чието основание съществуваше наредбата, върху която работи господин Георгиев, го няма, т.е. конкретната линия няма, основанието за това децата да бъдат в училище е отпаднало. Дали това се е случило нарочно и поради невнимание, това е тема на друг разговор. Защо децата не са в училище? Защото без да минат курс по български език, който към момента се предлага единствено и само в Овче група за много ограничен брой деца, въпреки че учителките там полагат всички възможни усилия да им предоставят качествено образование по български език, няма на друго място такъв курс, съответно няма кой да подготви другите деца за изпита, на който те могат да се явят при господин Георгиев, и няма те как да бъде определено нивото им и да бъдат включени в българското училище. А докато не се разреши този проблем, България ще продължава да нарушава своите международни задължения, което е до третия месец от подаването на молбата за закрила, детето трябва да бъде в училище. Нали, говорим за децата, които са още в процедура. Нали, а вече не говорим за децата, които са кутли, защото трябва погледнато всяко дете, което се нуждае от международна закрила, трябва да бъде в училище до третия месец. Това задължение България го нарушаваше и преди сега създалата се ситуация с много по-големия брой на децата. Дори когато децата бяха малко, те не бяха всичките в училище, и защото в Пъстрогор нямаше курс по български език, защото в Баня, въпреки хилядите обещания, нямаше курс по български език, и курсът по български език се случваше само единствено в София. Сега положението е много по-драстично, много по-лесно се хваща от простото око без допълнителна лупа. Децата са много и не са в училище, защото не съществува правното основание, защото не се променя закона, защото не се създава евентуално нова наредба, която качествено да уреди този въпрос. И да се стигнем и ние до момента, в който чисто юридически, чисто прагматично децата имат достъп, защото в момента този достъп е отказан, а нека да не започвам темата за непридружените деца, които са над 16 годишна възраст в най-голямата си част, където вече образованието не е задължително и които реално погледнато не стигат до училище, защото нямат и настойник и попечител, или понеже говорим за интеграцията на всички деца. И на тези, които идват със семейство, и на тези, които идват без семейство. Каква е тяхната интеграция, при условие, че те не могат да направят едно правно изявление, защото няма назначен настойник или попечител, който да ги представлява. Те дори живото спасяваща операция да трябва да преживеят, няма кой да се подпише, нали, за да я преживеят. Аз съм съгласна, че образованието е живото спасяваща операция, защото е най-важното нещо, защото е ключа към интеграцията на всяко едно дете, но то няма как да се случи, докато не се премахне тази юридическа бариера. След това, чисто отново практична гледна точка, възможността на Държавната агенция да подсигури курсове по български език за всички, които желаят. Аз в случая няма да коментирам това дали децата чакат да заминат, дали родителите чакат да заминат. Нашето задължение е да предоставим образование на тези, които са тук към момента. Никой не може да бъде накаран на сила, но тези, които го желаят, трябва да имат и юридически, и практически тази възможност. Докато те нямат, цялата теория, цялата тази дискусия, която водим, е теория, теоретична. Какво може да направи ВКБОН, защото вие ме попитахте какво би могло Върховния комисариат като международна организация да допринесе. Това, което в момента, нали, се опитваме да направим, е да организираме курсове по български език чрез неправителствената организация Caritas във всеки един от центровете, където, нали, това не се случва. Сега тук господин Георгиев ще ви каже, че тези курсове не могат да заменят курсовете, които се правят от Държавната агенция, защото реално погледнато, този курс трябва да бъде признат от Министерството на образованието, за да може децата да се явят при него на изпита или да се явят в Сливен, нали, на изпита пред регионалния инспекторат там. За момента единственото, което ние можем да направим, е да дадем възможността на децата да изучават български език с квалифицирани преподаватели. Какво ще се случи след това, по какъв начин българските отговорни институции ще уредят
този въпрос, дали ще се възстанови тази алинея в закона, която да дава възможност на децата да бъдат записани в училище, дали Държавната агенция ще организира курса по български език в всички центрове, в момента, в който ние ще трябва да се оттеглим, защото този момент ще дойде много скоро, след една година или дори по-малко. Това вече е въпрос, който... И разбира се, другото, което ние можем да направим като организация, е да предоставим добри практики. Ние много често също водим дискусията и с господин Георгиев, и с госпожа Данчи, и с другите учители, когато сме се събирали с учителите, които преподават на деца бежанци, водим дискусията, трябва ли първо да бъдат записвани като слушатели, трябва ли директно да се записват в същия клас, който е тяхната възраст, могат ли първо да ходят и само да гледат. Всичко това са много важни дискусии. И има добри практики по света по този въпрос, има различни модели, има френски модел, има немски модел и така нататък. Но за да стигнем до тази дискусия, предлагам първо да разрешим въпроса как децата да бъдат в училище чрез законово уреждане на този проблем.